Архиерейският наместник на Добричката духовна околия Георги Дочев отслужи света литургия в храм Свети Георги в Добрич днес. Ето Божията казва така. Дал съм живота, дал съм и свободната воля. Всеки от вас може да решава да бъде по-близко. Да завъртее за помощ, някакъв начин, или да живее честно и почтено. И ние по славни християни да бъдем да постъпваме по закона Божия. Имаме най-малко, което трябва да изпълняваме, не сте Божи заповеди. Ако добре тях изпълним, ще можем да бъдем участници в надпреварване за влизането в Царство Божие. А това всеки един от нас трябва да се старае. Яшки и свежи душа не трябва да бъдем също за православни християни. Защото целта на човек тук на земята не е придобиване на богатство, а придобиване на Божията благодат. Мир, любов, благотърпение, кротост, смирение, целомудрие, страна Божия и т.н. Тези добродетели, които трябва ние да ги имаме.